Тази водена медитация ще спомогне за трансформация на вярванията и създаване на новото бъдеще. Намерете удобно място, където няма да бъдете безпокоени. Седнете или легнете в поза, която ви позволява да се отпуснете напълно. Затворете бавно очи. Поемете дълбоко въздух през носа и издишайте бавно през устата. Почувствайте как напрежението напуска тялото ви с всяко издишване. Поемете още един дълбок дъх и издишайте. Почувствайте как тялото ви става по-тежко и по-отпуснато. Започнете да осъзнавате дишането си. Не е нужно да го променяте. Просто го наблюдавайте. Почувствайте как въздухът влиза и излиза, изпълвайки и освобождавайки гърдите и корема ви. Пренесете вниманието си към върхът на главата. Почувствайте как всяко напрежение там започва да се разтваря. Позволете му да се спусне надолу по лицето, по челото, около очите, челюстта. Отпуснете всички мускули на лицето си. Почувствайте как тази релаксация продължава надолу по врата, през раменете. Отпуснете ръцете си, китките, пръстите. Позволете им да бъдат тежки и отпуснати. Продължете надолу по гръбнака, през гърба, гърдите, корема. Почувствайте как всеки вътрешен орган се отпуска. Пренесете вниманието си към бедрата, краката, глезените, стъпалата, чак до върховете на пръстите на краката. Цялото ви тяло сега е дълбоко отпуснато и заземено. Сега, когато тялото ви е спокойно, насочете вниманието си към вашето съзнание. Позволете на всички мисли, които идват, просто да преминат. Не се задържайте на тях, не ги съдете. Просто ги наблюдавайте и ги оставете да отплуват като облаци в небето. Почувствайте как постепенно се отделяте от обичайното си аз, от проблемите на деня, от спомените за миналото, от очакванията за бъдещето. За да променим живота си, трябва да излезем от познатото, от това, което сме били, и да станем никой, който живее никъде, в никакво време. Започнете да се откъсвате от самоличността си, от вашето име, професия, история. Почувствайте се
като чисто съзнание, наблюдател на вашето вътрешно пространство. Влезте в състояние на сърдечна кохерентност. Започнете да дишате бавно и дълбоко, фокусирайки се върху областта на сърцето. С всеки дъх усетете благодарност. Почувствайте благодарност за живота, за възможността да бъдете тук, за това, че сте живи. Почувствайте тази благодарност да се разпространява от сърцето ви, изпълвайки цялото ви тяло. Тази енергия на благодарност отваря вратата към квантовото поле. Сега, докато сте в това спокойно и отворено състояние, поканете в съзнанието си едно или две ограничаващи вярвания, които усещате, че ви спират. Може би е нещо като аз не съм достатъчно добър, никога няма да успея. Парите са трудни за печелене. Или любовта е сложна за мен. Не ги съдете, просто ги наблюдавайте. Разпознайте как тези вярвания са ви служили в миналото, дори ако са ви ограничавали. Сега осъзнайте, че тези вярвания са просто програми във вашето подсъзнание, създадени от минали преживявания и възприятия. Те не са вашата истинска същност. В този момент вие имате силата да промените тези програми. Представете си, че всяко от тези ограничаващи вярвания е като стар файл на компютър. Сега е време да го изтриете. С всяко издишване почувствайте как освобождавате това старо вярване от енергийното си поле. Представете си как се разтваря, избледнява и изчезва. Кажете си на ум: аз освобождавам това вярване, защото то вече не ми служи. Сега е време да създадете ново вярване, което да ви подкрепя. Изберете вярване, което е противоположно на старото, или такова, което ви вдъхновява. Например, аз съм повече от достатъчно добър. Аз съм способен да постигна всичко, което пожелая. Парите идват лесно и изобилно при мен. Аз съм достоен за безусловна любов. Почувствайте какво би било да живеете това ново вярване.
какво бихте чувствали? Какви биха били мислите ви? Какви действия бихте предприели? Трябва да чувстваме емоцията на желаното бъдеще преди то да се е случило. Това е ключът към манифестацията. Потопете се изцяло в това чувство. Почувствайте радостта, благодарността, вълнението, увереността, изобилието, любовта, които идват с това ново вярване. Представете си себе си в това ново бъдеще. Вижте себе си да живеете в живота с това ново вярване. Как изглежда денят ви? Какво правите? С кого сте? Дръжте тази картина и това чувство ясно в ума и сърцето си. Нека то ви изпълни напълно. Колкото по-силно можете да почувствате емоцията на това бъдеще, толкова по-силно го привличате към себе си. Вие ставате магнит за това, което желаете. Сега, докато държите това силно чувство, изпратете намерението си в квантовото поле. Знайте, че Вселената слуша и отговаря на вашата енергия. Повторете си на ум новото вярване няколко пъти, като го усещате дълбоко във всяка клетка на тялото си. Сега е време да започнете да се връщате. Запазете това чувство на новото аз и новото си бъдеще. Знайте, че то вече е започнало да се проявява. Върнете вниманието си към дишането. Почувствайте как въздухът изпълва дробовете ви. Започнете бавно да осъзнавате тялото си. Разклатете леко пръстите на ръцете и на краката. Почувствайте мястото, на което се намирате. Чуйте звуците около вас. Когато сте готови, отворете бавно очи, връщайки се в настоящият момент, но носейки със себе си усещането за новото ви аз и вашето прекрасно бъдеще.